Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». Отново дойде времето, в което заедно да размишляваме върху различни теми и въпроси, които наши зрители определят. В днешният ни епизод ще чуем интересни отговори от пастор Янчо Ганев, пастор Димитър Лучев и за първи път в нашето предаване пастор Любо Петков. Нека размишляваме заедно. Останете с нас! Започваме с въпрос, зададен към пастор Любо Петков. Какво означава стихът от Библията, записан в посланието към Римляните, 12 глава, 18 стих, където се казва, че доколкото е възможно, трябва да живеем в мир с всички хора. Нека да чуем какво разяснение ще ни даде пастор Любо Петков. Здравейте, уважаеми зрители! Казвам се пастор Любо Петков. Отговаряме на въпроси на зрителите. Ето един от въпросите. Какво означава стихът от Римляни 12 глава, 18 стих? Ако е възможно, доколкото зависи от вас, живейте в мир с всички човеци. Християните по принцип са призовани да живеят в мир. Те са носители на мир. Това е тяхното предназначение. Това е тяхното призвание. Господ Исус Христос ни казва в блаженствата, в Матей 5 глава, 9 стих, блаженни миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Божиите синове са тези, които са приели Исус за свой Господ и Спасител, и те са носители на мир. Затова те трябва да правят всичко възможно, където се намират, да са хората, които говорят за мир, практикуват мир, творят мир, насърчават за мир, и карат другите да живеят в мир. Думата мир на еврейски е шалом, а на гръцки е ерене. Тези две думи имат огромно значение. Те са повече просто от това от мир, да живеем в мирно съжителство. Значението им е следното. Това е послание за живот, благословение, нещо, което е хубаво и приятно. Това е форма на благополучие. Почти всички послания в Новия Завет започват или свършват с молитва за мир. Ето защо е важно ние да живеем в мир. Бог навсякъде в писанията говори и предизвиква за мир. Искам да ви дам три измерения на мира. Човек първо трябва да има мир с Бога. Това е примиряването, когато човек се новороди, той се примирява с Бога и той получава Божия мир. Когато човек получи Божия мир, това му дава пълно удовлетворение, че той е прият от Бога, и че нищо в този свят не може да го поклати, защото той се е примирил с Бога. Това е нещо, което Святия Дух прави в нас вследствие на нашето покаяние. Второто измерение на мира е, че ти придобиваш мир със самия себе си. Това е нещо, което нито философията, нито науката могат да постигнат. Да имаш мир със себе си. Да заживееш във вътрешна хармония. Самия ти. Да се приемеш такъв какъвто си, че ти си дар Божий и че ти си Божие благословение. И третото измерение, което е много важно, това е мир с околните. Вярвам, че точно това е, което апостол Павел казва, доколкото зависи от вас да живеете с мир или в мир с всички човеци. Християнина трябва да живее в мир. Доброто име на Исус зависи от това как ние го представляваме и точно от нашето свидетелство пред околните. Затова се налага да живеем в мир с нашите братя и сестри в църквата. Единството е толкова важно, а то се получава чрез връзката на мира. Апостол Павел ни казва в Ефесяни 4 глава 3 стих: и се стараете в връзката на мира да опазите единството в духа. Да се стараете. Трябва да има старание в свръзката на мира, за да можем да опазим единството на духа. Ако човек не се старае към мир, няма да може да има единство. Мирът бих казал, че е лепилото, което слепва хората да живеят в единство. И освен, че трябва да имаме добър пример в църквата, налага се да живеем в мир и с околните, и с външните. Това обаче не се постига лесно. Необходимо е полагане на старание и там.
Трябва да се борим като гладиатори за постигането на този мир. Контекстът, в който Павел говори тук в Римляни 12 глава, изцяло описва характера на християнина, защото тази 12 глава е писана за живота в църквата. Павел казва, че християнинът е любящ и щедър. Той казва, че той е благословител на гонителите си. Павел казва, че той съчувства и споделя радостите и тъгите с другите, че той е честен и обича доброто, че е миролюбив и оставя Бог да въздаде възмездие, че християнина побеждава злото с доброто. Затова всячески човек трябва да се стреми да живее в мир. Обаче има крадци на мира. Тези крадци са страх, вина, вътрешна борба, понякога е външна, грижи, безпокойство, объркване. Как можем да изгоним тези крадци? Като се доверим на Бога и като вярваме, че Той е този, който изработва мира си в нас, и този мир ние започваме да го практикуваме и да го споделяме с другите. Мирът е белег на зрялост в живота на християнина. Искам да ви оставя още 1-2 стиха. В Колосяни 3 глава 15 стих. И нека царува в сърцата ви Христовия мир, за който бяхте призвани в едно тяло и бъдете благодарни. Обърнете внимание какво казва апостола. Да царува в сърцата Христовия мир, към който сме призвани. Как царува Христовия мир? Гръцката дума за царуване е рефер. Някой, който отсъжда. Съдията, която отсъжда в една игра, той решава. Така и мирът е в нас. Той решава. И той трябва да царува. Когато мирът царува, тогава ние можем да взимаме правилните решения. Тогава може да показваме и на другите как те да имат този мир. Римляни 14 глава 19 стих. И така, нека търсим това, което служи за мир и за взаимно назидание. Обърнете внимание, за взаимно назидание. Ние не сме самотен остров. Ние сме поставени сред хора. Ние живеем сред хора. Всеки ден с нашите съседи, близки, колеги, приятели, работодатели. Необходимо е, доколкото зависи от нас, да живеем в мир с всички човеци. По този начин ние показваме Христовия характер. По този начин ние говорим и свидетелстваме кой е нашия Господ. По този начин ние издигаме името на Бог. И мирът, който е в нас, заразява и останалите. Затова Исус казва, блаженни миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Надявам се, че този кратък отговор носи разбиране за вас и ви благославя. Следващият въпрос, на който ще отговори пастор Янчо Ганев, е: как да се справим с дългогодишните паник-атаки? Какви съвети ще ни даде пастор Янчо Ганев? Нека да чуем. Здравейте, приятели! Днес ще отговорим на въпрос на наш зрител, който ни пита: как да се справим с дългогодишни паник-атаки? Страха се е превърнал в нещо типично за човека. Аз мисля, че страха е най-често срещаното чувство за човека. Защо? Ако сметнеш времето, колко време си щастлив, колко време си радостен и го сравниш с времето, в което се тревожиш, с времето, в което се безпокоиш или боиш, ще видиш, че по-дълго време се безпокоиш, боиш, страхуваш от нещо, отколкото да си радостен, доволен, щастлив. И какво става? Реалността е такава, че да си човек е равно на това да се боиш. И ние като духовни хора знаем, че страхът е едно от основните оръжия на дявола, чрез което той се опитва да манипулира и да държи в подчинение хората. Колко от нашите действия са водени от страха? Движени от страха. Страховете и фобиите на хората са буквално стотици, ако не и хиляди. И най-големият страх, на човека е страха от смъртта. Чрез страха дявола държи милиарди хора в подчинение. Християнина обаче, вярващия човек, при него нещата трябва да са коренно различни. Защо? Както казах, най-големият страх на човека е страха от смъртта.
А Господ Исус Христос умря и възкръсна. И като победи смъртта, от най-големия враг, той я превърна в приятел на човек. Нещо, от което човек, вярващия човек, не се страхува. Четеме едни прекрасни думи на апостол Павел в първото му послание към коринтяните, 15 глава, започвайки от 54 стих и надолу след стиховете след тях. А когато това тленното се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното слово. Погълната беше смъртта победоносно. О смърте, къде ти е победата? О смърте, къде ти е жилото? Жилото на смъртта е греха и силата на греха е закона. Защо ми харесват толкова много тия стихове? Апостол Павел, вече като спасен, новороден човек, се присмива в очите на смъртта. Той казва, че силата на смъртта е в греха. Защото когато един човек умира в греха, той погива, отива в ада. Обаче, ако греха е простен, ако греха е отнет и простен, тогава смъртта не може да ти навреди, а напротив, смъртта от враг, най-големия враг, става приятел. Смъртта те отвежда в любящите обятия на нашия Господ и Спасител Исус Христос, в Неговата слава, в Неговия рай. Искам да отворя обаче една скоба. Естествената смърт. Никой да не си помисли да каже сега, що ме толкова хубаво в рая, дайте си сложим край на живота. Много дебело подчертавам, никой няма право на това. Защото само Господ ни е дал живота и Той решава кога да свърши този живот. Затварям скобата. Казвам, че естествената смърт, тя се превръща в приятел на християнина. Защото вместо нещо, от което се боиш, тя е нещо, което очакваш и с радост ще срещнеш Господа и ще го видиш лице в лице. Христовата смърт и възкресение победи смъртта и победи страха на човек. Сега, някой ще каже, брат Янчо, лесно говориш на теория, обаче на практика, защо продължават толкова много християни да се страхуват, да живеят в страх? Не е въпросът да се оплашиш, всеки може да се стресне от нещо. Въпросът е да не живееш в страх, да не робуваш на страха, твоите действия да не са подчинени на страха, животът ти да не е подчинен на страха. Защо твърде много християни продължават да подчиняват живота си на страха? И по този начин пак дявола да ги тормози. Онова, което извърши Господ, победата над смъртта и по този начин победа и над страха, е реално. Но това не изключва, че и ние самите трябва да имаме дързостта да се изправим срещу страховете си. Да се изправим срещу страха означава да не бягаш от него, а да тръгнеш срещу него. Както аз се изразявам, страха е като улично куче. Докато бягаш, то те преследва. Но когато се обърнеш срещу него и тръгнеш, то тръгва да бяга. Аз когато бях малък, трябва да признаем, че се страхувах от тъмното, като много деца може би. Дойде момент в живота ми, в който си казах, не искам да има нещо в живота ми, от което да бягам, да се страхувам. И си казах, онова, от което се страхувам, ще отида точно там. Страхувам се от тъмното, отивам на тъмно. И се оказа, че няма нищо страшно в тъмното. Напротив, даже е много красиво, много романтично е. Днес, ако ми кажеш, да където и да отида в тъмното, няма никакъв проблем. Ако се страхуваш от насекомо, хвани го в ръката си, подръж го малко. Изправи се срещу страха си. Ако се боиш от високо, кричи се на високо, огледай се. И когато видиш красивата гледка, която се разкрива, ще се чудиш защо се е боило това. Това, че Христос печели битката, не означава, че ние не трябва да вземем нашата част. Да се изправим срещу страховете си и да тръгнем срещу тях. Дядо ми на времето ми каза нещо много мъдро, което запомних и много ми помогна да преодолея моите страхове. Той ми каза, слушай, няма нищо по-страшно от страха ти. Не самото нещо, от което се боиш, е страшно. А страхът ти от него, той е най-страшен. Дядо ми, който е основател на църквата в Полски Тръмбеж, Янко Димитров Минев, той ме научи на това, още когато бях малък. И вярвам, че християнина трябва да тръгне срещу страховете си. А най-важното е, че той има основа, има причина да го направи.
прекрасния стих в Библията от първо послание на Йоан, 4 глава, 18 стих. И там се казва така: в любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха. Защото страхът има в себе си наказание и който се страхува, не е усъвършенстван в любовта. Съвършената любов изпъжда страха. Страхът се тръгва там, когато осъзнаеш, че Христос те е възлюбил с съвършена любов. Толкова много ти е обикнал. И Той държи всичко в ръката си. И ако Той, който е царя на царете, и от Него зависи всичко, те обича безкрайно, тогава къде е мястото за страха? От какво да се боиш? Ако ти го обичаш и Той те обича, тая съвършена любов не оставя място за страх. Понеже Бог държи всичко в ръката си. И тук говорим не просто да повярваш в Господ, а да му се довериш, да легнеш в Неговата ръка, в оная любяща ръка, която толкова много те обича. Исус, който даде живота си за теб. И когато Той те обича със съвършена любов, и ние да се опитаме да го обичаме, хайде, нашата любов не е съвършена, но с най-голямата си любов, която имаме, да го обикнем. Тая любов от Него към нас и от нас към Него не оставя място за страх в живота ни. И така, аз искам обаче да кажа три стъпки как да не се боя. Три кратки стъпки как да не се боя. Първото нещо е точно това. Научи се да обичаш и да се доверяваш. Да обичаш Господа и да му се доверяваш. Не знам дали сте забелязали, когато децата ми бяха малки и сина ми, а най-вече дъщеря ми, когато беше малко дете и вървим някъде в тъмното, тя се страхува. Обаче, когато хване ръката ми, или особено ако я взема и я гушна, тя престава да се страхува. Защо? Наоколо около нас продължава да е тъмно. Ситуацията е същата. Но това, че държи ръката на баща си, я кара да не се страхува. Това, че е в прегръдката на баща си, я кара да не се страхува. Не сме ли ние така? Първата крачка е точно това. С доверие да хванеш ръката на Господа. Ръката на нашия небесен отец, на нашия небесен баща. И не, че ситуацията около нас ще се промени кое се е колко. Тя може да остане същата, но когато ти държиш неговата ръка, когато си в неговите обятия, някак си не се страхуваш. И точно там е доверието. Точно там е пълната любов, която предизвиква това доверие. И нека да ви кажа, когато се учим да обичаме Бог, всъщност ние се учим да не се страхуваме. Пак ще го кажа. Когато се учиш да обичаш Бог, това се учиш всеки ден да го обичаш повече, всъщност ти се учиш да не се страхуваш, да му се доверяваш изцяло. Това е първата крачка. Втората крачка за мен, втората стъпка, чети Словото. В Словото има огромна сила. Когато чете Словото и то минава през теб, не само вярата се повдига и се поражда, но страха си тръгва. Страха бяга. Чети Словото и се моли. И там в Божието присъствие няма място за страх. Третото нещо, третата стъпка, тя е много практична, но може би най-трудна. Справи се с навика. Справи се с навика. Много често победата на страха я имаш, не само на кръста, но вече тя е в тебе и въпреки това навика ни кара, поставени в една и съща ситуация, да действаме инстинктивно, първосигнално, да действаме по един и същи начин. Примерно, знаеш, че се страхуваш от нещо и ако се поставяш в същата ситуация, навикът те кара ти да почнеш да се задушаваш, сърцето ти бие очестено, целият се разтреперваш, не толкова вече, че се боиш от това нещо, но всяка щанка продължава да те държи в плен. Както мога да го сравня с това, пушачи са ми, бивши пушачи са ми казвали, много ме е трудно да пия кафе, и аз казвам защо, ами навика, че когато пия кафе, с другата ръка трябва да държа цигарата. И вече отдавна не пуша, обаче навика, пия ли кафе, се сещам, че дали цигара. Навика. Така че, справете се с навика. Създайте си нови навици. Знай, осъзнай, че можеш да влезеш в същата ситуация, която преди си треперил и се получава паника атака, и можеш да влезеш в същата ситуация и да не получиш това. А да се създадеш нов навик. Да влезеш с вяра, да влезеш, знаеки, че си възлюбен от Господа и да не се боиш. Доверил се на Господа, хванал ръката му и да не се боиш. И така, довери се на Бог.
Изправи се срещу страха си, не бягай от него. Изправи се срещу него. Колкото и да бягаш, той ще те настига. Но обратно, ако тръгнеш срещу него, той трябва да бяга от тебе. Изправи се с Божията любов срещу страха си. Бог да ни благослови. В следващите минути пастор Димитър Лучев ще ни даде отговор на въпроса. Има ли случаи в Библията, в които хора са изричали лъжа, за да спасят живота си, като Давид, например, и Бог не ги е наказвал или не им го е счел за грях? Някои въпроси изискват по-задълбочено разглеждане на библейските текстове. Затова нека се настаним удобно и да чуем какво е мнението на пастор Димитър Лучев по този въпрос. Би искал да отговоря на въпрос, който е зададен от зрител на Българската християнска телевизия, който е формулиран последния начин. Има ли случаи в Библията, в които хора да са изричали лъжи, за да спасят живота си, като Давид, например, и Бог да не ги е наказал, нито да счита това тяхно поведение за грях? Още веднъж въпросът е сложен, изисква да бъде повторен. Има ли случаи в Библията, в които хора да са изричали лъжи в името на това да спасят живота си, като Давид, например, и Бог да не ги накаже или да счита поведението им за грях? Първо, за да съм сигурен, че всички разбираме за какъв пример става въпрос от живота на Давид, вероятно става въпрос за една ситуация, описана в 21-та глава от Първа книга на Царете, от 10-я до 15-я стих, където ни се говори за това, че след своето бягство от Ерусалим, тъй като Саул обявява Давид за персона нон грата и би искал да го убие, Давид отива в земя на име Гет при човек на име Анхус, който е бил цар на тази област. И в момента, в който се появява в царския дворец, Анхус го разпознава и казва: не е ли това Давид, за който се пеят песни и се играят хора, като се казва, че той е убивал хиляди и десетки хиляди. Тогава Давид разбира, че това може да му коства живота и моментално изменя своето поведение. Казва се, че той започва да драска по стените и по вратите, позволява лигите му да течат по брадата и се държи като луд човек. Анхус казва: защо сте ми довели този луд човек? Малко ли са лудите в моята земя? И позволява Давид да напусне безпроблемно. Така Давид спасява живота си, използвайки заблудително поведение. Разбира се, човека, който задава този въпрос, вероятно е скандализиран, че понякога Бог, който изисква хората да не лъжат, би простил подобно поведение или би простил лъжовно поведение и думи, когато става въпрос за продължаването на човешкия живот, за продължаването на живота на други хора, и ако чрез лъжа живота може да бъде опазен, като че ли Бог не реагира на наличието на лъжа и не я наказва. Така е поне в случая с Давид. Но отново въпросът е дали това е един единствен случай в Библията и можем ли въз основа на този единствен случай да си правим някакви грандиозни умозаключения относно Бога и това доколко той държи на своите нравствени така стандарти. Бих искал да ви дам няколко пасажа, които вие трябва да изследвате, защото краткото време не ми позволява да влеза в детайлите на всеки от тези разкази. Ще ви кажа къде се намират те. Първата ситуация е ситуация, описана в Битие 19 глава от 30 до 38 стих. Това е един фрагмент, в който ни се говори, че след бягството от Содом, Лот, който остава с своите две дъщери, се заселва в планините, в една пещера, и след като неговите дъщери, които са били без мъже, не са били женени, разбират, че по никакъв начин няма да слезат в града и няма да бъдат омъжени, решават да опоят своя баща с вино, да го напият, и една след друга, в две поредни вечери, влизат при него, преспиват с него и зачват въз основа на този сексуален акт, след което раждат двама синове, които стават родоначалници на амонския и на муавския народ, съседни народи на Израел. Това поведение е неприемливо за много хора. Това да преспиш с баща си, след като го напиеш, това е много повече от лъжа. Това е едно заблудително, едно изкусително поведение, което въпреки това, странно, но факт, не е осъдено от свещения текст, или поне нямаме
такава препратка. Тук обаче става въпрос за продължението на рода и тези жени решават да направят нещо морално, не морално исках да кажа, което обаче дава възможност рода им да бъде продължен и те да не оставят своя баща без поколение. Така че това е една ситуация, която е много странна и много противоречива. Следващата ситуация е описана в Битие 38 глава, която ако изследвате с подробности или в подробности, ще разберете, че става въпрос за живота на Юда, който е един от 12-те родоначалници на 12-те Израилеви племена, който попада в следната ситуация. След като е оженил своите синове, неговия първороден син умира и остава Тамар, неговата първа снаха, бездетна и без мъж. След това Юда е дава на следващия си син, тъй като това е древен закон, който изисква, когато една жена остане вдовица и бездетна, тя да бъде взета от следващия брат, който да въздигне рода на брат си. Втория брат обаче също умира, а третия брат е твърде малък, за да бъде съпруг на Тамар, така че Юда решава да я отпрати от своя дом и тя да отиде в дома на баща си, където трябва да чака времето, в което най-малкият син на Юда може да стане достатъчно голям, за да се ожени за нея и да има деца от нея. Това обаче не се случва, годините минават и Тамар решава да направи нещо изключително нетрадиционно в името на това да продължи своя род. Тя се преструва на проститутка, която стои на пътя, знаеки кой път е, по който Юда ще премине, и в момента, в който той я вижда, я пожелава и влиза при нея, има сексуален акт, но Юда в момента не носи пари със себе си и тогава Тамар го принуждава като залог за това, че ще й плати, той да й даде своя личен пръстен и своята тояга. Това е нещо, което се случва малко по-късно, когато Юда изпраща слуга с едно яренце, което е цената за услугата, която му е извършена. Той е озадачен, че не намира никаква проститутка на мястото, където Тамар е била преди това. Интересно е, че в този акт, сексуален акт между Юда и Тамар, Тамар зачва и скоро след това ще роди дете. Така че в момента, в който съселяните на Тамар я виждат бремена, а знаят, че няма съпруг, докладват на Юда за това, че тя вероятно е имала сексуални взаимоотношения с мъже, поради които е забременяла, и тогава Юда решава, че тя трябва да бъде убита, да бъде изгорена, каквато е била древната традиция. Но в момента, в който хората заобграждат Тамар, тя им показва печата на Юда и казва на който е този печат, това е бащата на детето. И така се разбира, че всъщност тя придобива дете от бащата на своя починал мъж или на своите починали мъже и така тя оцелява. Тя не само оцелява, но по-късно разбираме, че тя е една от прабабите на цар Давид, така че тази странна и непривична ситуация и това странно заблудително поведение води до оцеляването на рода, от който по-късно ще произлезе не само Давид, възлюбения цар на Бога, но и Месията. Друга ситуация, отново свързана с поведението на жена, е ситуация описана в книгата Съдии 2 глава, където ни се говори за това, че една проститутка на име Раав опазва двама съгледвачи, които Исус Навиев изпраща в Ерихон. Това е първия град, с който евреите трябва да се конфронтират и да превземат в влизането им в обещаната земя. И в момента, в който в Ерихон се разбира, че странници са дошли за да огледат земята и те започват да бъдат издирвани, царя на Ерихон изпраща хора до мястото, на което проститутката Раав приема мъже и търси тези странници. Раав обаче решава да излъже отново с риск за живота си, но в името на това да опази живота си, защото тя знае, че Господ е предал тази земя на израелтяните и много скоро тази земя ще бъде превзета и този град ще бъде сравнен с земята и ще бъде изгорен с огън, а всичките му жители ще бъдат убити. Отново, за да спаси своя живот, тя излъгва своите съграждани, като скрива съгледвачите,
с които след това влиза в споразумение, в момента в който Ерихон бива превзет, тя и нейното семейство да бъдат пощадени, както и става. Интересно е, че в книгата на евреите Раав е спомената като една от жените, които са герои на вяра и чрез своята вяра тя спасява живота си. Но отново това се случва чрез употребата на заблуда, чрез употребата на лъжа. Раав трябва да излъже своите собствени съграждани, които преследват хората, дошли при нея, съгледвачите, изпратени от Исус Навиев. Може би най-интересен е случая, в който се говори за един от Божиите пророци. Това е третата книга на Царете, 22-та глава. Забележете, че първите три случая, които ви дадох, са случаи, в които жени лъжат, за да опазят живота си или за да съхранят рода или да го продължат. Тук обаче имаме ситуация, в която имаме мъж и то пророк на Бога. Името му е Михей. Както ви казах, трета книга на Царете, 22-та глава. В тази глава се описва как Юдовия цар и царя на Израил, на Северното царство, се консолидират, за да влезат в битка срещу един от сирийските царе. И разбира се, преди да влезат в битка, тези двама царе, които са набожни, които вярват в Бога, викат пророците, с които разполагат, за да чуят какво ще им каже Господ за тази ситуация. Тогава всички пророци, които са в Северното царство, тъй като битката трябва да се случи в Северното царство, Южният цар е дошъл за да подкрепи Северния цар със своята армия, всички пророци започват да пророкуват, като казват на цар Ахав, че той непременно ще победи със своята армия и ще порази сирийския цар, защото Господ го предава в ръката му. Тогава обаче Южният цар пита, няма ли наистина някой истински пророк, който да служи на Бога от цяло сърце, и цар Ахав казва, има един пророк, той обаче винаги говори срещу мене и аз затова го мразя. Извикват пророк на име Михей, както вече ви казах, и в момента, в който цар Ахав му казва, искам да ми кажеш какво казва Господ за тази битка, първото нещо, което Михей казва, след като е предупреден от слугата, дошъл да го извика при царя, че всички пророци до този момент са говорили, че царя ще влезе в битка и ще победи, предупреден е да говори и той по подобен начин. Михей казва, царю, влез в битка срещу сирийския цар, защото Господ непременно ще го предаде в ръката ти. От тук нататък обаче настъпва един поврат. Цар Ахав знае, че Михей винаги е говорил срещу него и се очудва и казва, заклевам те в името на Господа да ми кажеш абсолютната истина. И тогава Михей изплюва камъчето, като казва, видя Господ издигнат на своя престол, заобиколен от небесните воинства и разбрах, че той иска да те погуби. Как става това? Един дух излиза пред Господа и казва, аз ще бъда заблудителен дух в устата на пророците, които ще пророкуват фалшиво, и така Ахав ще влезе в тая битка, която ще загуби и в която ще умре. За да спаси своя живот, Михей първо изрича лъжа, първо изрича това, което са изрекли всички останали лъжливи пророци. Подобно на тях, въпреки че вече е имал небесно видение, той изказва една неистина в името на това да оцелее. И така, да, в Библията има случаи, в които хора използват лъжа, за да запазят своя живот, подобно на Давид. Вече казахме Давид, Лотовите дъщери, Тамар, Хананката Раав и накрая пророк Михей. Но преди да завърша, бих искал да направя три важни констатации. Първо, Библията е абсолютно обективна в начина, по който разказва живота на хората. Тя не полира живота на хората и не ни ги представя само в най-добрата им светлина. Тя ни разказва живота такъв, какъвто се е случил. А живота е пълен с опасности и пълен с парадокси. Пълен с ситуации, в които множество хора, които са обичали Бога, им се е налагало да лъжат или да заблуждават с поведението си, за да оцелеят. Бог не ги е наказвал и не го е считал за грях. Това не означава, че и ние моментално имаме лиценз да го направиме, но просто го констатираме в Библията. Следващото нещо, което искам да кажа, това е второто обобщение, това, че според мен, така чета тези пасажи, които ви
Споменавам, живота на Божиите хора е по-ценен от всяко останало нещо. Бог счита живота на човека и продължението на рода за висше благо. Но третото нещо, което искам да констатирам, е, че всички случаи са в Стария Завет. Идването на Господ Исус изменя естеството на живота, дава ни много повече способности да се наслаждаваме на чудото и в ситуации, в които живота ни е под въпрос или в опасност, ние можем да разчитаме на чудотворно избавление. И отново знаем от живота на ранната църква, че множество християни са предпочитали да се разделят с живота си, отколкото да лъжат, особено когато става въпрос за тяхната вяра в Христа. С отговора на пастор Лучев завършваме днешният епизод от предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». Нека заедно изкажем благодарността си към пасторите, които отделят време за размишления, за да можем и ние да бъдем насърчени и да допълним знанията си относно живота ни като християни. Благодарим ви за труда и постоянството. А на вас, уважаеми зрители, бихме искали да благодарим за благословенията и позитивните думи, които получаваме всекидневно. Освен това, искаме и да ви кажем, че с нетърпение очакваме вашите нови въпроси, върху които заедно да размишляваме. Нашият екип се разделя с вас до следващия ни епизод, като ви насърчава да четем всекидневно Библията, защото там ние можем да открием отговори на всичките си въпроси, тъй като именно Божието Слово е изворът на мъдростта. Бог да ви благославя!